Добър вечер в Студени следи. Възможно ли е държавата с цялата си власт да не може вече 10-та година да накара един признат и осъден за измама мъж да върне придобитото по престъпен начин имущество? Мнозина вече са забравили скандалната пирамида Галакси, която под привидното обещание за бърза печалба ограбваше не само парите, но и свободата на тези, които влизаха в схемата. Сега някои от осъдените за измама продължават играта си. За Галакси ще говорим в предаването днес. Но преди това ще ви покажем как по подобна перфектно изпипана схема, само за 15 секунди един млад мъж успя да измами банковата система и да изтегли в банкноти 180 милиона лева. Досието на 22-годишният банков обирджия отваря Аси Методиева. Провокиран от един филм, който гледах, реших да изпипам обира като на кино. За мен това беше игра. Живях се в ролята на човека зад кадъра, който никой не познава. Хората, които съответно щяха да изтеглят парите, едно от условията беше никога да не са ме виждали, никога да не са чували за мене. Не съм разбирал дали съм готов да бера банка, но още на 13 години при курсовете по електротехника, при един мой учител, разбрах, че мога да виждам слабости в системите. Съвсем случайно, по време на една реклама, която гласеше, че еди коя си банка е крепостта на вашите пари, тогава така рекламираха, имаше подобна реклама. И аз си коментирах пред баща ми, че нали, това са абсолютни лъжи. Коментирахме с него, че това не е било възможно, банките били едно от най-силните места, което цивилизацията познава за съхранение на пари. И аз тогава му разиграх два или три варианта, при които може да бъде ощетена банка. В бурната 97-ма Стефан Чолаков е едва 22 годишен. Има счетоводна къща и печели добре. Почти всеки ден прекарва по няколко часа в банката. Конкретните неща, които ми направиха впечатление, е, че информацията се обработва неправилно, компютърната информация се обработва неправилно за постъпилите пари в банката и не се засича информацията на хартиен носител и на електронен носител от служителите. Чак края на работния ден се прави засечка на касите, на информацията, която се предвижва между тях и така нататък. Идеята за обира дойде, може би, година по-късно, когато мой братовчет ми поиска пари назаем, и аз му казах, отиди в банката и си вземи, там е безстопанствено. Там всеки може да отиде да си вземе пари. Така, по съвет на Стефан, Иван регистрира фирма Фантом, която става клиент на банката. За собственик на фирмата вписват трети човек, познат на Иван – Младен. За 6 месеца фирмата прави симулативен оборот от около 2 милиона долара, с което става VIP клиент на банката. В схемата влиза още един човек – Лили, приятелка на Стефан. Нейната задача е да внесе пари по сметката на фирмата Фантом. Опитах се да ги защита максимално, правейки тази фирма Фантом, за да не може, нали, съответно след това разследващите органи по-трудно да стигнат до тях. Това беше моята цел всъщност. Отделните звена да не се познават помежду си, да не знаят кой какво е направил. И в крайна сметка, ако погледнем нещата по-отделно, всеки един от тях не беше направил престъпление. Когато дойде време за затегляне на парите, избрах ден, който да е края на седмицата, края на месеца и да е подходящ за по-сериозно ощетяване на банката. Тази банка по това време обслужваше пенсионните фондове и края на месеца от БНБ съответно превеждаха парите за пенсиите на хората. Последния ден на месеца винаги в банката, в трезора на банката се предполага, физически има достатъчно пари. Съвсем умишлено не им казвам, че ще обират банките, защото така бих създал някакъв страх в тях. Нали, те, знаеки, че правят престъпление, може би нямаше да се случи това, което се случи, ако бях им отворил очите какво правят предварително.
Как изглежда схемата на Обира? Първо действие. Лили и Иван влизат в банката с две вносни бележки. Заявяват, че искат да внесат 183 милиона и допълнително 700 хиляди лева. Между гишето и касата Иван скъсва вносната бележка за по-голямата сума. Второ действие. Младен и Иван искат да изтеглят 181 милиона от същата сметка, по която преди часове Лили уж е внесла милиони. Помолих я да отиде и просто да подаде бележките, които аз предварително бях написал. Умишлено бях допуснал грешка, и това е част от филма, който беше в моята глава, от играта, която беше в моята глава. Умишлено направих удебеляване на две от думите в носните бележки. Това е накарало банковия служител да препише бележките и само да ги подаде за подпис на Лили, с което всъщност това е основата на цялото ощетяване. Банковия служител, който приема тези вносни бележки и ги обработва, той вкарва в заблуждение всички останали в банката след него. По това време тя не е сама, с едно момче, което я придружава, мой братовчет. Всъщност моя братовчет, който ми поиска пари назаем. По пътя между гишето, на което обработват сметките, и преброителната каса, той взима бележката за по-голямата сума, за 183 000 лева, за 183 милиона и я прибира в джоба си. Отиват на касата с три чувала с дребни банкноти. Това отново го мислих така, за да може те по-дълго време да се забавят в преброителната каса, да се създаде впечатление, че наистина се внасят огромни сума пари. И в момента, в който видях, че Лили излезна от банката, за мен това беше индикация, че парите вече са по сметката на фирмата Фантом, която беше регистрирана преди 7-8 месеца. Срещу банката има една градинка, в която има печица. И тя гледа фронтално срещу входа на банката. Стоях в градинката и набрах бъдещата ми съпруга по това време, едно момиче, с което живеех. И започнах да си говоря всъщност започнахме да си говорим разговорите, които водим най-често, за любов. Адреналинът ми беше много висок. Може би тогава и личното ми его, там, самочувствието ми, че съм по-умен от системата, също се е повишило. Може би егото е причина да посегна на банката. Надценяването на младия човек, аз тогава бях на 20 години, надценявайки себе си, и, нали, реших, че съм ненаказуем. Продължава тази история, ще ви разкажем след малко, но преди това ще поговорим с човека, който тогава, през 97-ма година, е разследвал това престъпление най-отблизо. Това е Кирил Радев, тогавашният шеф на НСБОП. Здравейте и добре дошъл в нашото студио, господин Радев. Сега като го гледате, Стефан Чолаков, симпатичен престъпник ли ви се струва? Стефан винаги ме е бил симпатичен. По много причини. Но независимо от романтичния му разказ, първото нещо, което имам на ум да кажа, че става дума за обикновено криминално престъпление. Така е, престъпление, това е голямо което, сума пари. Определено, да. Не помня, нямам спомен за по-голяма банкова измама, по-скоро е това, а не Обир, защото съзнанието на хората Обир се свързва с автомати, с нахлуване в банка. Тук е, всичко стана така много, много легално. Но във всички случаи говорим за криминално престъпление. Да не кажа банално криминално престъпление, защото то почива, и Стефан само го каза, на пропуски в организацията на работа на банковите служители. Разбира се, получавайки сигнал за това, което се е случило в банката, естествено не си мислихме, преди да стигнем до извършителите, не си мислихме така. Какво си мислехте тогава? По какви първи следи започнахте да работите и кое е първото, което вие така си помислихте, че може да се е случило, за да изчезнат тези пари? Ставаме върна в годините назад. Помня, управителя на банката ме се обади, беше късно вечерта. Пристигнах в банката, всички естествено бяха много разтревожени, цялото ръководство на банката.
И всъщност казаха, че са установили липса на 183 милиона. Първите действия от моя страна бяха да вдигна службата, да сформираме екип, който пристигна на место. Съвсем естествено, една от първите версии, които повдигнахме, е участие на хора в банката или деяние, което е извършено от банкови служители. Трябваше веднага да разберем всички ли са на лице, къде се е случило, в кое место от банковата структура се е случило, кои са били хората на работа и така. Заподозряхте ли в началото тази касиерка, която е преписала вносната бележка, която е донесла Лили? Да, всички банкови служители, които са били на работа през този ден, още зато така попаднаха в полезрението на службата. Естествено, още същата вечер, аз доколкото изпомням, цялата нощ изкарах в банката, същата вечер започнахме незабавно разпитие на банковите служители. Крайна сметка много бързо се разбира, че се е получило някакво разминаване в отделните структури на банката. Разбира се, така с известна ирония го казвам, защото честно да ви кажа, аз съм очаквал, че такова нещо може да се случи в банката. Защото в случая имаме най-нарушаване на правилата на банковата сигурност, а просто лоша организация и неброжно отношение на банкови служители, което доведе до това. Стефан казва, че всичкото това му е хрумнало, когато е видял една реклама по телевизията и всичко това е измислено като един добър сценарий за един криминален филм. Смятате ли, че наистина само от един филм и от една реклама по телевизията може на човек да му хрумне такова нещо? Не мисля така. Тя самия си противоречи, защото говори за 13-годишната си възраст. Явно, че е бъдно обчание, чието мозък работи. Видял е някакви слабости, след като се сблъска и работи с тази банка. И по-скоро аз го правим като младежка авантюра. Той самия не е очаквал този резултат. Убеден съм, че е така. Факта, че седи в градинката, както обяснявам, и гледай какво ще се случи, увличайки хора от близкото си обкръжение, близки приятели, които не знаят всъщност и какво става до. И между прочим, това е било едно от условията да се случи, защото хората са били спокойни и смятат, че правят нещо законно. Стефан обяснява нещата твърде романтично, но всъщност поставят в изключително неприятно положение, нали, хората, които го извършиха това нещо. Той не се е дал сметка, че има камера. Или ако е знал, все пак е рискувал. И според мен Стефан по-скоро очаквал да тези хора да бъдат хванати и седал като стреклият се среща в градинката да види какво се случи. Самия той не е бил готов за това, което е стало. Помните ли вашия първи разговор с Стефан Чолаков тогава? Честно да ви кажа, не. Не помня, но разговора, който водих с него, беше тогава, когато вече знаехме кои са извършителите и тук ще се разменим в версията, тъй като той няма представа по какъв начин и как стигнахме до тях. Той много ясно си спомня първия разговор с вас. Ще продължим с нашия разговор, но нека да видим какво разказва още Стефан Чолаков за края на тази история. Обадих се на моя братовчет и му казах, човече, парите от Австрия са дошли. Симулативните обороти, които правих, бяха всъщност всеки ден превъртах между 20 и 30 хиляди долара, които внасях под някаква форма в сметката и съответно пращах човека, който е титуляр по сметката, да ги тегли. Като на него му обяснявах, че това са пари на комунистите, които ги внасят обратно в икономиката в България през чужди банки. Случаят тук беше абсолютно същия. Нали, обадих се на Иван и му казах, Иване, поредният транш от Австрия би трябвало да е дошъл. Обади се на Младен да отидете да свършите работа, да изтеглите парите и да ми ги донесете. Служителката написва нареждане разписка за тегляне на парите. Поднася му е да разпише. Той разписва и тази разписка минава през всички нива на одобрение, тъй като сумата е голяма. По-късно в делото разбрах, че тя е минала през касиера, през главния касиер, през шефа на смяната, която е. И е стигнала всъщност до главния касиер на банката и до шефа на клона. След като са направили своите проверки в системата, уверили са се, че парите са там, че всичко е легално,
главният касиер потвърждава, че в трезор има достатъчно пари да бъдат изплатени, да бъде изплатена тази сума и съответно изплащат сумата. За съжаление, я изплащат в по-дребни банкноти и това прави около 980 кг хартияни пари. Представете си две палета с тока. Ако приемаме, че палетите са 1,20 м, 1,20 м на около 1,60 м, това е и обема на тези пари. Банката предлага на младени на Иван охрана и бронирани джипове, с които да закарат парите до мястото, което желаят. Стефан обаче ги е инструктирал да откажат, защото така рискува от банката да разберат къде са закарани парите. Може би тогава съм казал да наеме две таксита комбита. Той наема две коли, свалят задните седалки, купува от един близък магазин одеяла, за да може да покрият багажа, който возят, да не се вижда през прозорците какво точно возят. Младен обаче отказва да излезе от банката с толкова много пари и без охрана. Така най-неочаквано мозъкът на схемата Стефан въвлича в обира и брат си Васил. Имаше няколко варианта. За мен е това. Единия беше да се обада на някои от силовите групировки, някои от хората, които познавам в групировките, и да поискам охрана. Силовите групировки се занимаваха и с охранителен бизнес по това време. Като помислих, това за мен беше неприемливо, защото ползвайки охрана от която и да е от групировките, рано или късно ще се разбере, че банката е източена, съответно групировките ще знаят кой е човека, който седи за тази работа и ще дойдат да ми поискат процент от парите или да си вземат всичките пари. Сетих се за брат ми, обадих му си, помолих, викам, Васе, искаш ли да придружаваш един бизнесмен за 10 минути от банката до офиса му и за това нещо ще вземеш 10 000 марки. И всъщност брат ми отива и придружава един бизнесмен, който според него е мой приятел, мой познат, който има нужда от охрана. С това вкарах и брат ми в цялата история. През цялото време аз седях от среща срещу банката и гледах какво се случва. Когато превозваха парите, аз също карах след автомобилите с парите, без да знаят, че ги следа. Видях как ги натовариха в блока, видях как си тръгнаха и за мен това беше знак, че парите са ми в апартамента. Погледах се, нали, нормална човек, когато знае, че прави някакво престъпление, да се погледа, да не би някой да го дебне, да има хора от полицията, да има хора от службите, нямаше никой. До този момент никой от участниците в обира не знае, че е извършил престъпление. Нищо не подозира и приятелката на Стефан, Лили, която внася парите. Взех и я заведах в апартамента. И когато влезахме в апартамента, заварихме една празна стая, пълна с пари. В стаята имаше един диван, мисля, че. Да, един диван. Имаше една малка масичка. И всичко останало беше... Пространството беше пълно с блокчета, с пачки. Тухлички, от 10 пачки, комплектовани в тухлички. Тя, като видя толкова пари, ме е погледнала много въпросително. И аз си казах тогава, ми видя ли какво направихте? Обрахте банката. И на нея при уша. Всъщност тя тогава разбра, че участва в нещо, което... в нещо незаконно. Може би това е момента, в който аз пък осъзнах каква страшна глупост съм направил. Нали, в каква каша съм се вкарал. Нали, за мен тогава играта, филма, играта, на която се играех, изведнъж стана прекалено сериозна. Оказа се, че това, което ми е в главата, изведнъж се е материализирало от формата на един тон пари. За два дни парите са разпределени по ченч бюрата в София и обърнати във валута. След това скрити по мазета и тавани в различни части на града. Няколко дни по-късно пресата гръмва. Обраха пощенска банка.
брат ми звъни и ми казва, кажи ми, че това на първа страница не сме ние. Той прочел статията и е събрал 224. Видял огромна сума пари, изчезнала от банката. Към този момент не е ясно кой ги е изтеглил. Тази статия провокира баща ми. Той, прочитайки статията, интуитивно разбира, че аз съм човека, който е ощетил банката. Връща се в разговора ни преди години, преди една година горе-долу, и се сеща, че аз съм му разказвал как може банката да бъде ощетена, като реално по документи парите ще бъдат там, по компютърни системи ще бъдат там, но няма да ги има физически в банката. Звъни на 166 на полицията, казва, прочетах една статия в вестника, това най-вероятно е сина ми. Веднага идват службите вкъщи, показват снимките на хората, които са влизали в същия ден в банката. Той там няма как да ме види, защото аз в този ден не стъпвам в банката. Там вижда снимката на брат ми и на братовчет ми. Казва, да, това е достатъчно да ми потвърди, че Стефан е човека, който е организирал нещата. Нали, него не го виждам тук. Но зад всичко стои той. Нали, няма... Сигурен съм, познавам си децата. И така всъщност започнаха да се разплитат нещата. Следващата седмица Стефан не изпуска Лили от поглед, защото знае, че е оплашена. Подготвя бягството си от България, а междувременно черпи приятели, купува си нова кола и заедно с приятелката си правят разходка до морето. Няколко дни по-късно Стефан решава, че ще бяга сам от страната. Така седмица след обира ловко и внимателно мозъкът на банковия обир успява да избяга от България. Минах границата в един камион. Минах в един тир границата. Тръгнах за Атина и влезнах всъщност в Солун. Там ме разтовариха. Влезнах в Солун. Там имаше 24 часа вестници. Български вестници. Отворих български вестник и прочетах, че вътре, че е задържан шофьора, който караше колата, шофьора ми. И брат ми са задържани. По случая с обвинението на банката. Бяха задържали двама души, които нямаха абсолютно нищо общо с случая. Обадих се вкъщи и казах на баща ми, дай телефона на някой от хората, които са вкъщи. Той каза, но тук няма никой. Викам, човече, задържали са брат ми, задържали са шофьора ми. Връзката между тях съм аз. Няма кой друг, нали? Те нямат връзка помежду си. Значи, при всички положения вкъщи има човек, телефона се случва, дай някой от хората. И тогава разговарях с тогавашния директор на НСБОП и аз му обясних, викам, момчета, които сте задържали, нямат нищо общо. И той ми каза, ми хубаво, само че ние не сме органа, който решава. За да ги оневидиш, единственият начин е да го кажеш на следователите. Дали ти си човека, който знае. Никой от тях не мога да обясни какво се е случило. Нали, всички казват, да, ние бяхме в банката, свършихме нещо, ама никой от тях не знае какво точно е направил. Тогава баща ми взе телефона и ми каза, че нямам право чужди хора да страдат заради мене, заради моята глупост. Защото истината е, че заради глупостта на някои доста често страдат други хора. И нали, нямам право да се отнасям, не ме е възпитавал по този начин, че да причинявам страдания на някой заради моите желания или всъщност точно заради моята простотия в случая. Неговите думи за честта на мъжете и за това, на кое ме учил, ме накараха да се върна. Наистина не беше доблесно някой да страда заради мене. Така след десетина часа път Стефан се прибира вкъщи и се предава. Останалите от групата вече са задържани. Задържана е и касиерката на банката. Никой от тях обаче не може да обясни как точно е станала обира. Целият дежурен екип на банката в деня на обира е уволнен. Срещу директора е повдигнато обвинение за безстопанственост. Експертите по банкова сигурност са толкова впечатлени от хитро скроения обир, че се събират на конференция в затвора, на която Стефан да обясни как е направил пробива и какви други пропуски вижда в системата. Процесът срещу бандата на Стефан е шумен. Делото се точи 13 години. Цялата група е задържана под стража.
прекарват в затвора близо 2 години преди да влязат в съдебната зала. Четирима от тях получават присъди още на първа инстанция. Братът на Стефан Васил е признат за невинен. Лили, Иван и Младен са осъдени условно. Мозъкът на бандата получава 4 години и 10 месеца затвор. Всички положения съжалявам много. Нали, живота ми щеше да се протече по коренно различен начин. Ако не бях направил това нещо, съжалявам много. Съжалявам за това, което ми се е случило, за страданията, които причиних на хората около себе си. Господин Ратев, ако бащата на Стефан Чолаков не се беше обадил в полицията, щяхте ли да разкриете това престъпление или до сега то щеше да бъде забулено в мистерия? Разплитването на случая започна още същата нощ. До обяд на следващия ден се знаеше каква е схемата. Просто проследи се цялата верига с вносните бележки, независимо, че бяха фалшиви документи такива. И разплитането наистина започна през нощта, защото бяха прегледани камерите. Всичко започна от установяване на шофьора всъщност. Оттам започна всичко. Бяха разпитани стотици таксиметрови шофьори през нощта и на следващия ден. Установи се кой е човек, установи се какъв курс е правил, докъде. Мога да ви кажа, установихме блока, където са занесени парите. Това е в квартал Мотописта. В този огромен блок абсолютно всички бяха проучени за един ден. Установи се коя група, така че се знаеха извършителите. Между прочим, Стефан нямаше изход. За да се стигне до такава развръзка, той просто нямаше изход. Родителите му наистина изиграха така сериозна роля, но групата се знаеше вече. Въпрос на време беше да бъдат задържани. Всъщност не го спасяваше и факта, че е избегал в Гърция, защото просто щехме да си го върнем по всички правила. А как разбрахте къде са парите и лесно ли ги намерихте? Аз почвам да си припомням така подробности от разговора. Парите много бързо бяха намерени. Между прочим, Точно това показва, че за него всичко се е случило някакси неочаквано. Стефан никога не е бил готов какво ще прави с парите, ако това нещо се случи. И фактически от този момент нататък го завладява някаква паника. Той си чуди наистина какво прави с тези пари. Казвайки на неговите съучастници в последствие, той реално е предрешил по някакъв начин случая, защото поведението на хората, участници в цялата верига, става предсказуемо вече във всички случаи. Купуват автомобил наистина, доколкото помня, бяха купили някакъв бел Мерседес и тръгнаха по морето. Единствените пари, които са похарчени са за автомобила, и това, което се пръскали по морето, за да може би да се поздравят, нали, за всичко, което се случи. А смяната на парите и смяната им в валута, това обмислен ход ли е? Те се опитват да прикрият следите ли? Не съм сигурен, не помня точно, но бяха възстановени абсолютно всички пари, с изключение на тия разходи, които се направят. Къде ги намерихте? Вие физически видяхте ли ги тези пари, къде се намират? В същата тази стая, за която той разказвали? Те посочиха къде се чувате с парите. Просто доброволно предаваха парите. И всъщност това са смягчаващи вината обстоятелства, които последствия ми се отразиха и по време на делото. Смятате ли, че това е една малка присъда, която получава Стефан? 4 години за едно такова дръзко престъпление? Не смятам. Не смятам, че е малко. Стефан, както сам каза, е бил на 22 години. Той сам може да прецени себе си.
по какъв път така е тръгнала съдбата му на него и на неговите приятели. Ами добре, аз много ви благодаря за този разказ и за всичко това, което споделихте за разкриването на това престъпление. Ние продължаваме с съдбата на един от участниците в тази група. Васил, братът на Стефан. Той е единственият, който не получава осъдителна присъда, но той е единственият член на групата, който съди България в Страсбург заради причинените вреди от задържането му близо 2 години в българския арест. Васил не застана пред камерата на Студени следи. Може би защото иска да започне живота си на чисто и не иска да се връща отново към това престъпление и тази история. Разговаряхме с неговата адвокатка. Вижте. Наказателното преследване срещу Васил е продължило през твърде дълъг период от време. Това са 8 години. Естествено е през този период той да е изпитвал несигурност, притеснение, чувство на срам от факта, че той е заклеймяван като престъпник и че държавата осъществява наказателно преследване спрямо него. Самият факт на задържането му за 2 години и 3 месеца обосновава факта, че той е претърпял вреди, което идва от самата същност на мярката за неотклонение задържане под стража. Тя е свързана с ограничаване правото на лична свобода и неприкосновеност, ограничаване правото на свободно придвижване, все права, които са гарантирани от Конституция. Васил е оправдан още на първа инстанция. Присъда, която се потвърждава и в следващите етапи от делото и влиза в сила през 2005 година. За 2 години и 3 месеца в затвора Васил получава диабет и емоционален срив. Днес иска държавата да го компенсира за нанесените вреди в размер на 100 000 лева. Васил е бил на 20 години, когато е задържан, излиза на 22. Той просто не е могъл да се адаптира след това, след тези преживявания. Никой не е искал да го вземе на работа, защото за работодателите е бил важен единствено израз, той е бил в затвор. Делото за обезщетение започва в края на 2009 година, но реално първото заседание е едва през пролета на 2011. Съдиите от Софийски градски съд последователно си правиха отводи от разглеждане на делото, тъй като Софийски градски съвместяваше едно особено качество, едновременно на съд, който разглежда делото за обезщетение и ответник по делото, тъй като беше конституиран от мен, като солидарен ответник наред с прокуратурата. В крайна сметка един съдия се съгласи да гледа делото и реално имаме решение. Края на 2011 година излезе решението на първа инстанция, с което прокуратурата беше осъдена да плати 25 000 лева обезщетение на Васил, а искът беше отхвърлен по отношение на Софийски градски. Решението беше обжалвано и от нас с Васил, и от прокуратурата на следващата инстанция, Софийския апелативен съд. Юни 2012 година излезе решението на апелативния съд, с което обезщетението беше намалено на 15 000 лева. Недоволни от така постановеното решение се оказаха всички страни, които го обжалваха, и по-настоящен също решението има 3 касационни жалби от Васил, прокуратурата и от Софийски градски съд. Като делото се намира още в Софийски апелативен, тъй като се изчакват процесуални срокове за връчване на касационните жалби и изчакване на отговор, преди да бъде придвижено към Върховния касационен съд. Размерът на обезщетението при такива дела се определя от съда по справедливост. Единен критерий кой как да бъде обезщетен почти липсва. Обикновено ищецът трябва да докаже някакви вреди. За подобни дела държавата компенсира между 5 и 20 000 лева. Зависи от случая. Изследвайки наистина десетки решения по ЗУДОВ, по закон за отговорността на държавата и общините за вреди, е, че съдилищата не дават достатъчно пълна и подробна мотивировка в решенията, защо приемат, че даден размер на обезщетението ще компенсира вредите на това лице. Последиците от тези 8 години наказателна репресия не се затварят само в рамките на тези 8 години и не ушумяват автоматично и завинаги след тях. В тази връзка считам, че държавата е длъжник на това момче, сега вече мъж, и следва да го компенсира за преживените болки и страдания и дори мога да кажа за проваленото му бъдеще и живота.
като юрист и като гражданин не бих искала да разчитам на чуждо правосъдие и да търся справедливост навън. Надявам се и очаквам да я получа от българския съд. И не случайно последната инстанция се нарича Върховен съд. Тоест, той в най-висша степен е призван да спазва, да следи за спазването не само на законните, но и на моралните норми, един от които от тези морални норми е принципа за справедливост. Банковите измами не са най-типичните икономически престъпления на прехода. Фалшифицирането на документи, измислянето на схеми за лесна печалба, точенето на ДДС са само част от случаите, които пълнят съдилищата. Затова трудно ли се доказват подобни престъпления? Ще говорим с началника на икономическа полиция Дарина Димова. Здравейте и добре дошла в Студени следи. Здравейте на всички. Помните ли този банков обир, за който говорихме преди малко с Кирил Радев? Да, спомням си този банков обир, въпреки че това е било в началото на моята полицейска кариера. Интересен случай, който обаче не е типичен за следващите години, защото това е един случай, който използва така някои проблеми в банковата система и в нейния начален етап на регистрация по компютърни програми и в различни схеми и мрежи, които имат банките, за да може да използва несъответствието в банковата система в полза на някого. Сега има ли възможност да бъде направено подобно престъпление и да бъдат източени такива големи суми пари? Може би за това трябва да кажат и банковите чиновници. Имате ли такива случаи? Но нямаме такива случаи. Все по-трудно става, защото системите за сигурност са на много по-различно ниво, както и системите за авторизация на отделните транзакции. От вашия опит, какви са впечатленията ви? Хората срамуват ли се да признаят, че са излъгани? Да, определено се срамуват да кажат, че са излъгани, и то по различни причини. Тези хора, които са достатъчно интелигентни, но по някакъв начин са попаднали в една схема на измама, не смеят да го признаят, защото смятат, че с това ще ги помислят, че са по-малко умни или по-малко интелигентни. Хората, които се чувстват като по-простовати, да кажем, те пък се притесняват, че някой ще каже, да, наистина той е прост и затова се е хванал в тая схема. Точно за такива хора ще говорим сега. Стотици са измамените, някои от които дори се страхуват да си признаят наистина, че са затънали дълбоко в една пирамида. Това е случаят Galaxy, за който ще ви разкажем сега. Финансовата пирамида стана модерна малко след милениума, а пипалата й плъзнаха из цяла България, тръгвайки от Варна и Бургас. Условна присъда. Това е наказанието за член на финансовата пирамида Galaxy. За това, че години наред е примамвал жертвите си с обещанието, че ще станат богати. Сега комисията за отнемане на незаконно придобитото имущество има претенцията да му отнеме имоти и движими вещи за близо 700 000 лева. Богатството си Ангел Кетелиев натрупва като търгува виртуално. При Galaxy няма сток, няма продажба дори и на информация. Фирмата няма интернет-страница, не публикува информационни съобщения, но въпреки това толкова умело примамва хора, че накрая те дори не помнят как са се хванали на уловката. За периода 2001-2009 година мегаделото Galaxy изправя пред съда 15 обвиняеми, заемали различни нива в йерархията за лесни печалби. Това са кадри от 2001 година. Бившият полицай от Бургас Петър Кунев е един от най-активните членове на финансовата пирамида. Използвайки методи, вероятно научени в полицията, той привлича доста последователи, които са длъжни да внесат в клуба начална такса от 1900 долара. Колко струва тази идея? За мен идеята струва много малко. Въпреки твърденията за ефтин бизнес, в който входната такса е внушителна за 2001 година, хора като Петър Кънев имат сериозната задача сами да заработят печалбата си, като привлекат последователи и от техните вноски да получат заплащането си. Така колкото повече хора се нареждат по веригата, толкова повече печелят тези на горните нива. Класическа пирамида, при която изгарят хората на долните нива. Николай Куртев сега е началник на второ полицейско управление в Бургас. През 2001 е един от полицаите, които разкриха престъпната схема. Установихме, че има доста излизания на определени хора през границата. Част от документите заминават за Унгария.
После започнахме да проверяваме едва ли не откъде е зърното, откъде идва идеята. Разбра се, че тя минава през Русия, Румъния, стига в България. За да прикрият следите си, организаторите внушаваха, че са затворено, избрано общество. И действително, сбирките се провеждаха в скъпи хотели, никога по домовете. Поканените се проучват за финансовите възможности и за това дали бъдещите им идеи са свързани с забогатяване. На първата среща с вербуваните е забранено те да научат името на бизнес-клуба и сумата, която трябва да внесат. Това е Анна Ди Джакомо. Тогава, през 2001, тя се усъмнява в почтенността на бизнеса, когато научава, че трябва да пази в тайна идеята Galaxy, дори и от най-близките си. Трябва да внесе скрито от тях и вноската си. Може би от любопитство реших да отида, за да видя за какво става въпрос. И след като ще получаваме добро заплащане, нормално е да отида и да чуя за какво става въпрос. Така се озовах между тях. Някои от ожилените с основание се страхуваха от отмъщение. Може да се каже, че бях изправена до стената, обградена от Петър Кунев, бивша Ченге, съпругата му също беше там, които настояваха и казваха, че това е нещо, което на всеки един не се предлага. Така че аз съм едва ли не богоизбраната и трябва да участвам в тяхния бизнес. Хората, които се оплакват, това са хора, които са наценили собствените си възможности. Те са влезли и са встъпили в системата доброволно. За мен, а и за всеки мислиш човек, пирамида е всичко. И държавното управление е пирамида, и църквата е пирамида. Всичко е поставено на пирамидална структура. В тази пирамида следваха строги правила. Който не ръкопляска бурно на сбирките, плаща глоба от 50 лева. Ако дъвче дъвка 30, ако пък не е усмихнат 10. На тази сбирка е на базата на сектантската организация. Там има едно промиване на мозъка. Кара ти да вярваш в това, което не съществува. Всъщност кара ти да вярваш, че можеш да направиш лесни пари по много лесен начин. Убеждават те, че можеш да помогнеш, а не че нанасяш някаква вреда на ближния. Аз каня сестра ми и помагам по този начин. Но като я накарам да инвестира 1900 долара, съгласете се, че това не е така. Сега членовете на Galaxy са разобличени, но справедливостта все още не е настъпила, защото делата продължават да се точат. Госпожо Димова, вие дълги години сте работили по пирамидата Galaxy и знаете много детайли. Класическа финансова пирамида ли е пирамидата Galaxy? Да, Galaxy е класическа финансова пирамида от типа Понзи схеми. Може би така трябва да уточним, че тя започна като бизнес клуб Space, който беше регистриран даже не съвсем официално регистриран във Варна, но там започна неговата дейност. И след като започнаха колегите от икономическа полиция да се интересуват от тези схеми, премина в бизнес клуб Galaxy. Galaxy отново имаше проблеми с контролните органи, с полицията. Стана ясно, че нещо не е наред, че хората, които влизат там, не са спокойни, че има нещо, което се таи в тайна, остава в тайна. Нещо, което не е ясно как се случват нещата, кой как иска да забогатее така бързо. И в момента, в който започнахме сериозно да се интересуваме от този клуб, който беше регистриран вече в Бургас официално, той премина в следващото име PowerNet, бизнес общество PowerNet. Тук се разчита на геометричната прогресия. Колкото повече хора доведат на ниско ниво, които дават парите, толкова повече ще има за по-високите нива. И тия, които са успяли бързо да стигнат в по-високите нива, получават, поне си връщат парите и получават някакви печалби. Но тези, които са на най-ниското ниво и са обещали, че ще търсят новите жертви, много често остават само с тези пари, които те са дали, но с никакви печалби. За съжаление, тези схеми залагат на лакомията в човешката същност и това е едно неизменно качество в човека. Внедрявахте ли ваши агенти на тези сбирки на пирамидата Galaxy, за да можете да разберете наистина как действат? Имахме, разбира се, нашите методи за, така, за влизане в пирамидата. Много е трудно, защото те разчитаха на едно затворено общество,
което за да влезеш там, трябва да те препоръча някой, да знае, че би могъл да говори с тебе достатъчно конкретно. Със специална охрана бяха всички тяхни срещи. Обикновено се провеждаха събота и неделя в скъпи хотели. А като човека, който присъстваше, трябваше да плати съответен куверт, примерно от типа на 200-300 лева. И след като мине срещата, започваше една много стабилна агресия, той да даде парите, които вече е казал. Дали в началото 1500 бяха при Space, пред Galaxy бяха 1800, по-равният 1900, а Константа, когато се организира последната всъщност издънка на тая пирамида, вече бяха 2500. Успяхте ли да ги разкриете? В Бургас беше произнесена присъда срещу 13 души, а в Пловдив бяха 8 души, не, 3 души с 8 години, там е присъдата общо. Продължават и други разследвания в Добрич, в Варна, в София. Доста трудно вървят и една от причините е, че действително жертвите се оттеглят своите показания, не искат повече да сътрудничат. Има ли в момента и действат ли в момента подобни схеми в България? Работим сега по един случай, който е някакъв случай между пирамида и лихварска дейност. Може би такива случаи са повече. И се надявам, че ще приключим преди много хора да са изгоряли, както се казва там. Много ли са жертвите на тази лихварска дейност, да я наречем така до момента? Говорим за една финансова схема, която е на по-високо ниво, с повече пари. И там сме наспитали до момента, т.е. снели сме обяснение от около 17 души, които са дали своите пари. Обхванати са сравнително млади хора, които изкарват добри пари, месечен доход имат. Така че в един момент, когато са имали някакви пари така събрани от няколко месеца, са успели да ги убедят, за да могат да бъдат така въвлечени в една такава схема. Само на територията на София или на територията на цялата страна действа тази схема? Сега това, което знаме, е на територията на София. Но сме в доста начален етап. Така че тези, които са дали пари, съм убедена, че знаят за какво става въпрос. Моля ги да дойдат и да сътрудничат на разследването. Благодаря ви много за участието в Студени следи. За случаите, при които хора се разделят с имотите си, без дори да подозират, ще говорим в следващото предаване. Тогава ще ви покажем и специално направен за Студени следи експеримент за това как се доказват фалшиви подписи. В уникалния опит участва един от най-добрите криминални експерти в България. Не го пропускайте. А още за последиците от написаното или за това, което е било забранено да напише една жена, ще ви разкажем сега. Любима Йорданова осъди България в Страсбург. Тя нарича делото си глупаво и несъществено, но то е много показателно за начина, по който често работи съдебната система. Таня Илиева се зарови в папките на спечелените срещу България дела в Съда по правата на човек и изчисли колко са ни стрували обезщетенията за последната година и половина. Сблъсъкът на доцент Любима Йорданова с българския съд започва през 2000-та година. Причината в продължение на 16 години тя изследва промените в политическия език у нас след 89-та, но въпреки положителната рецензия не я допускат до защита. За мой срам и ужас, аз съм българистка, в България не можеш да защитиш голям докторат за българския език, за развитието на българския език и толкова периода на демократичната промяна. Това е първия период от прехода. Казах 89-97 година и завършвам с януарския мирен протест. Ходих по митингите да събирам материали. Това е живата история на българския език. Разбирате ли? И те спират. За да стимулирам нещата, минах през съда, нямаше как. Нали? И общо взето аз работя европейската проблематика, която също е тип политическа проблематика и за нея имах също така наложена цензура. И добре, няма друг начин законен, освен през съда. След 5 години и 5 месеца, преминавайки през трите съдебни инстанции на българския съд, доцент Йорданова решава да потърси правата си в Страсбург. Дадох жалбата. Жалбите се подават на български език, не се плащат. Просто се изпращат в Страсбург с молба за формуляр. Те изпращат формуляр, разяснителни бележки, самата конвенция. И там просто човек трябва да опише кои членове на конвенцията са нарушени. И това е всичко. След това обаче отново се чака между 6 и 10 години. Просто правосъдието на Източна Европа се е прехвърлило там.
Оказва се, че този Европейския съд за права, по правата на човека е последната инстанция на Националния съд за много държави, не само за България, в Източна Европа, и при това положение те обединяват дела. Виждате, че обединяват дела, които са по един признак. Член 6 от Конвенцията за защита правата на човека гласи: всяко лице при решаването на правен спор относно неговите граждански права и задължения или основателността на каквото и да е наказателно обвинение срещу него, има право на справедливо и публично гледане на неговото дело в разумен срок от независим и безпристрастен съд. Съдът в Страсбург отсъжда в полза на доцент Йорданова именно заради забавеното съдопроизводство в България. Република България е осъдена. Към моето дело са прикрепени още 6 души и оказа се, че аз съм от най-невинните случаи, след като съм чакала само 5 години и 5 месеца, защото последният от включените е чакал 13 години и 9 месеца правосъдие в България. Това е далече от разумния срок на независимия безпристрастен съд, който трябва да решава делата. Присъдените обезщетения за доцент Йорданова и останалите 6 българи, потърсили правата си в Страсбург заради бавното българско правосъдие, са общо около 15 000 евро. Тук не става въпрос въобще за сумите и 1 лев да е и 1 евро. Това са суми, които се взимат от гърба на гражданите, от всички данъкоплатци. При положение, че ние сме доста беден народ и хората действително нямат пари за храна, такива бонуси не можем да си позволим да... Те не бива да продължават по-нататък. Трябва да се промени законодателството. Ние можем да си го променим на национално равнище и тези суми да се изплащат от държавните институции, които са причинили всъщност тези щети на гражданите. Делото на доцент Йорданова е едно от десетките, които граждани водят срещу държавата. За последната година и половина правителството е гласувало близо 650 000 евро за обезщетения и съдебни разходи на български граждани, осъдили държавата в Европейския съд по правата на човека. Най-често причината за осъдителните присъди е забавеното правосъдие. Причина достатъчна, за да се търси вината за пропуските и забавените срокове. Защото само когато разследващи прокурори или съдии знаят, че при осъдителна присъда в Страсбург ще трябва да отговарят защо са допуснали грешка, едва ли ще си я позволят. Най-важният въпрос, който поставя това пресмятане, е защо никой досега не е посочен като виновник за изхарчените от държавния бюджет пари. И ще има ли промяна в законите, която ще задължи тези виновни да понесат отговорност? И още нещо. Дали причина за тези присъди в Страсбург не са противоречията между разследващи, прокуратура и съд в България? С тези въпроси завършваме Студени следи тази вечер. Останете с програмата на БНТ. Довиждане!